За много години, скъпи съотечественици, тъй като ми втръсна постоянно да ме занимават и Данчо, направи клипа с зарята. Данчо служи елха отгоре на БМВ-то и парзалей. Затова днес сме се събрали тук, само едни силни играчи, да го направим този клип. Мартинчо, готов ли си? Здравей, бе! Какво става? Нали щеш да показваш някакви клипови за 22-та, за много години, 25-та? Чай, че знаеш как хвърля. Какво ето има? Я дай да го видя. Хайде, освети ми БМВ-то! То спря, бе! Бе, Данчо, дай та крима нива. Дай да покажем на хората какво може да правиш. Виж сега, не съм те виждал чак от лятото. Ама хората... Не е лято. Лятото, къде да бяхме за риба. Да. И сега сме на зимна такова. Зимен клип. И сега ще ти обясня какво трябва да правиш. Ще държиш един фишек вътре. Ага. Да. Аз ще го държа. Да. А ти не моля да ми го държиш фишека. Ами абонирайте се за Балкан Драйв. И за... Данаил Русев 11. Така. И ще навидите и в други участия, не само на зимни спортове. Така, браво. Много забавно. Ще си бръкна с тая ръкавица в газа, ванах една мечка и като я бръкнах в устата и я почесах за гърба. Ама отвътре. Запалвам го, то почва. Си взел най-малкото обаче. Аз не мога да държа. Как да го държа? Изкараме. Ти да не се като го правим, ти ще се контузим нещо. Няма. Искам да кажа това да не го правите вкъщи, защото няма никакъв смисъл. Ти са прости. Просто ние трябва да изхранваме деца с този канал. Затова се абонирайте за канала, рискуваме си живота. Нали, Марто? Да, бе, те пък твоите едни мънинки. Малко бебетата. Да. Те колко става? Едното на 3, другото на 2. Месеца, де? Да. Затова не го правите вкъщи, нали, Мишо? Той е отворен него. Внимай да не запалиш на Мартин косата. То ще е горе. Да, сваляй, та горе! Готови ли? Раз, два, три, дай! Айде! Аз съм готов. Моето умря. И моето умря, тъй като гледам повече няма. Искам да кажа на всички природозащитници да гледате и това видео, което и сега ще се пусне на екрана. Направихме го специално за кученцето, което наистина много обича зарята. Леле, след това видео ми се доходи в Виетнам. Не, дяволе, дай да ходим да ядем котки в Азербайджан. Приятели, шегувам се. Клипа беше малко кратък, обаче пък за сметка на това доста динамичен. Благодаря, че отново гледахте нашите. Простоти. Абонирайте се. Какво повече да говоря? По-силно. По-силно и като кажеш, коментирайте, прави ей тъй. Да. Те ли що? Защото всички го правят. Коментирайте. Не ей тъй. Ей тъй. Коментирайте. Да. Те кажи. Ето, че доживяхме и края на клипа. Не забравяйте да коментирате, да сабскрайбнете с камбанка, да шервате какво? Не ми хареса.
Добре. Ето, че доживяхме и края на клип. Какво? Кола, чакай. Кога да има кола? Not professional. Що верни да запалим зад да пъсти? Айде, устай. Тот ще бръмчи. Ей, бляйко. Готов ли си? Готов съм от 2008. Ето, че дойде и края на клипа. И с камерата спря. Угасна. Кой угасна? Твоята? Готов ли си? Да. Ето, че дойде и края на клипа. Доживяхме всичките. Сашо, Мустафа, Асен и аз сме живи. Затова коментирайте, лайквайте, защото имаме деца да изхранваме с този канал. Имаме до края на годината цел 10 000 абонати. Не искам да го забравяте това. Също така да ви напомня да се абонирате за Дани Русев 11 в TikTok, Instagram, Facebook, навсякъде. И да не пишете в коментарите какво да направим следващия път. Благодаря. Лепил. Лепило. Тя е хаос фенка, викам по-леко. Не си ли виждала на живо Пенчо Словейко? Не даваш да вляза у вас, ти си зла стопанка. Гладна ли си, щото нося луканка?